Но продължаваме темата сега с главния економист на Института по пазарна економика Лъчезар Богданов. Здравейте, добре дошли, господин Здравейте, Богданов. Радвам се да ви видя в студиото. Казвам го и пред нашите зрители. Обикновено ви включваме от разстояние, но този път сте тук. Има ли имотен балон или няма според вас като економист? Според брокерите чухме, че няма. В общия случай това не е економически термин балон. Нали, той е разговорен. И почти винаги наричаме нещо балон, когато вече се е спукало. Нали, това е част от проблема. Когато дойде някаква криза, започва един разговор и всеки каза, как не го видяхме това последните години, че нещо не се развива по устойчив начин. Така че прогнозата и точното определение е трудно нещо. Но какъв е смисъл на това да се използва този полуразговорен термин балон? Жилището, като всеки друг актив в икономиката, има, разбира се, своята стойност. Хора живеят, ползва се. Когато имаме хора с растящи доходи, когато искат да си подобрят качеството на живот, когато, примерно, в едно семейство се появи нов член, второ, трето дете, семейство иска да си разшири жилището. Тоест, това са все фундаментални фактори, които обославят търсене на съответно на жилища. Ако, разбира се, икономиката се развива добре, има ниска безработица, хората получават все по-добри доходи, естествено искат да живеят по-добре, по-нашироко, в по-хубава сграда, с зелени площи и така нататък, да не изброяваме. Това са, да кажем, фундаментални или истински фактори, които движат търсенето на този пазар. Същевременно обаче това, което притеснява, да кажем, макроекономистите, и би трябвало да притеснява и банкерите, и всъщност всички, които са сериозно на този пазар, е, че има и временни фактори, които са свързани с понякога с чиста психология. Изведнъж всички решават, че това е супер инвестиция, без много да мислят, без да се интересуват от качество, от документи. Просто казват, трябва бързо да купим, защото всички други купуват и ние искаме да сме на влака. Това е една група инвеститори. Много често това са хора с спестени кеш ресурси или пък получили бързо наследство. Казват, веднага трябва да обърнем тия 100, 200, 500 хиляди в нещо. Бързо купувай и взимай. Няма значение дали ще го ползваме, дали е на добро място, дали може да се дава под наем. И третата, разбира се, група, което по-трудно да се анализира защо и как точно действа индивидуалното решение, е хора, които са подведени поради много благоприятните условия, които банките дават. Когато банките дават много по-лесно ипотечни кредити, когато лихвите са много благоприятни, и когато вие седнете при един такъв банкер и той ви направи една сметка и ви каже спокойно следващите примерно 20 или 25 години ще плащате само хикс лева, няма страшно, не се притесняйте, че кредитът е много голям и че стойността на жилището, което ще купите, е много висока. Нали, няма проблем с изплащането. Тогава доста хора, които са иначе на ръба на това дали да купят или не, правят тази стъпка. И всъщност тук е интересният момент, доколко банките имат роля в това, в даден момент, в даден период, всъщност търсенето на пазара и покупките да са движени наистина от лесното отпускане на кредит с много ниски лихви. Само да припомним... Достъпното кредитиране. Достъпното, което се определя по два начина, т.е. два фактора. Едното е цената, самата лихва, която в България в момента е най-ниската след Малта в Европейския съюз. И второто е доколко един човек, като банката му провери професията, дохода, работното място, възрастта, здравословното състояние, изобщо би му дала кредит. Защото има определени хора с определен вид доход, които в едни моменти в историята банките просто казват на вас, не може да ви отпуснем такъв голям кредит за следващите 20 години. Но в други моменти, когато банките са по-благосклонни, казват, няма проблем, ставаш и ти. И тогава всъщност има повече клиенти на пазара. Когато всеки лесно може да получи кредит на много благоприятна, при много благоприятни условия, всъщност имаме доста хора. В такава ситуация ли се намираме в момента, с оглед на този процент, в който се хванахме така и позиционирахме фокуса над него? 70% ръст на жилищното кредитиране у нас за месец. Това е февруари. Ами да си го представим така. Февруари месец миналата година са отпуснати допълнително кредити, са влезли на пазара, така да кажем, около 340-50 милиона. Този февруари 580 милиона. Тоест доста повече хора са получили свеж ресурс кредит, с който са отишли и си купили, независимо дали си купили от вече съществуващ собственик или ново строителство. Така че има доста сериозен ръст. Само за последните 12 месеца
банките са вкарали около 3 милиарда и 700 милиона допълнителен ресурс кредит за жилищния пазар за една година. За 3 години, ако гледаме, от началото на 21-а, точно 36 месеца, 3 години, са 8 милиарда и половина допълнително ресурс, с който хората, купувачите са отишли на пазара, сега купили са, платили са. Чисто икономическата гледна точка, експертната гледна точка, това добре ли е или не е добре? Или не можем да позиционираме със сигурност положителния белег и отрицателния белег? В смисъл, че не е едностранчива ситуацията. Ситуацията е такава. Кредита, добре ли е, че са лесно достъпни кредитите? Банките, разбира се, че изпълняват една много важна и полезна функция в икономиката. Те насочват ресурс от спестители към хора, които имат нужда от капитал в момента, за да извършат, независимо дали става въпрос за бизнес инвестиции или в случая да си купат жилище. Нали се сещате, че ако едно младо семейство чака 30 години да пести за жилище и чак след 30 години си го купи, а живее натясно и без жилище, това ще бъде доста тежка ситуацията. В този смисъл, разбира се, че банковия кредит в случай за покупка на жилище е нещо добро като цяло. Това е полезен инструмент, с който много широк кръг хора могат да си купат жилище. Въпросът е с какво темпо нараства и въпросът е дали не става твърде бързо и с твърде голям скок. Защо ви зададох този въпрос? Защото миналата година, не мога да кажа точно с кой месец, но излезе информация, че Българската народна банка затяга положението и ще се тръгва в курс на свиване на кредитирането заради инфлацията. Това също е, разбира се, страничен ефект, защото с целият този ресурс, който в ипотечния кредит, той на първа стъпка отива за покупка на жилище. Но за това реализирана, за тази реализирана продажба на жилище в много случаи стои ново строителство. Това строителство означава допълнително строителни услуги, ресурс, труд, допълнително, както се казва, кеш, който се върти в икономиката. Всичко това се излива на пазара на всички останали стоки и услуги. Нали, всеки казва, ето, той е примерно строителен предприемач, тая година много му върви, защото е започнал 3 нови сгради, оттам пък си купува самия той дрехи, коли, неговите близки също забогатяват, всичко това. Тоест, в икономиката вливането на ресурса, той не спира на едно място. Нали, той, ресурса се разпръсква върху останалите сектори в икономиката. Така че, безспорно това влияе и на инфлацията. БНБ се опитва да направи нещо с някои стъпки, увеличи изискванията за собствен капитал на банките, което е, разбира се, намалява риска за всяка отделна банка и като цяло за системата, увеличи процента на задължителните минимални резерви, което на практика означава, че увеличи ресурса, който банките трябва да държат задължително в резерв, без да имат право да отпускат кредит, но въпреки това имаме 22% на годишна основа ръст, ако гледаме за цялата година кредита, който е отпуснат на домакинства. Това е доста сериозен ръст. За сравнение ще кажа, че в еврозоната всъщност като цяло кредита последните 12 месеца стагнира. Тоест, да, дават се, разбира се, нови кредити, но пък ако вземем и тези, които се погасяват от хора, които вече са взели кредити и си изплащат съществуващите кредити, на практика, както се казва, линията е права на нула. Замислям се и за още нещо. Вече вие може да ни обясните разбираемо връзката. Очаквахме още когато Европейската Централна банка започна да вдига лихвените проценти, това да дойде лавинообразно у нас, нормално. Да, така се възприема от хората, защото така казват икономистите. Това обаче сякаш не се случи. Или поне не се случи толкова рязко с такъв темп и в такова съотношение, т.е. да скочат толкова много процентите. Какво очаквате през следващите месеци? Всъщност, размина ли ни се или напротив, при нас просто по-късно ще дойде тази това фаза, също този процес? Точно трудно да се прогнозира в момента. Българските домакинства и бизнеса държат доста свободен ресурс в банковата система на депозити и са склонни да ги държат без да получават лихва, практически с лихва близка до нула. Това пък дава много свеж ликвиден ресурс на банките, който те могат да използват за кредитиране при ниска цена. Това е в момента състоянието наистина различно от това, което се случва в еврозоната, във водещите икономики. Как ще се промени? По няколко начина. Ако част от спестителите намерят алтернатива на тези спестяни, например, вече има доста финансови продукти, които се предлагат на българския пазар и лека по лека те пробиват път, българите могат директно да, например, да си купат американски, германски, нидерландски ценни книжа с лихва 3-4-5%. Тогава
този ресурс ще излезе от българската банкова система и ще бъде насочен в такава инвестиция. Да. И много други такива примери. Тогава банките ще бъдат малко по-притиснати от гледна точка на това, че няма да има толкова много практически безплатен ресурс, който да стои на депозити, ще трябва да почнат да плащат лихви по депозитите. В момента, в който почнат да плащат по-високи лихви по депозитите, това редно е и българските граждани, които теглят кредити, да го знаят, че практически техният ипотечен кредит е вързан с лихвата по депозитите. Ако се дигнат лихвите по депозитите, автоматично ще се дигне лихвата и по техния кредит, който ще плащат може би 20 години напред. Така че и това предстои сега. Доколко българските банки обаче могат да държат този процес, т.е. да лавират? Ами частично, да не то не е само до можене, а до някаква икономическа логика. В момента те държат лихвите нула, защото наистина има изобилие от ресурс и хора, които просто, както се казва, нали, този разговор на лав, чудат се какво си правят парите, стоят в банката. В момента няма драма. В момента затова няма. Въпрос е, че тези неща, аз така бих се обърнал, вярвате ли, всеки от нас вярва ли, че 20 години напред това ще е устойчиво. Аз че хората не ще са способни да си държат 50, 100, 200 хиляди лева или милион спестявания на нулева лихва в българска добър банка. Пример, при положение, че глобалният пазар предлага, айде една-две години и се чувствате прецакан. Нали, не знаете, търпите. Но в един момент идват при вас консултанти, хора, на които вярвате, казват ви, вижте, защо не си купите ценни книжа на германското присо, защо не отворите инвестиционна сметка в инвестиционен посредник, който търгува на, да речем, на Нью-Йоркската борса. Не говорим за измами, пирамиди и други такива неща, говорим за сериозни инвестиционни възможности. Да, изискват малко време, не като да влезете в клона до вас и просто да занесете един куфар пари, но в един момент част от хората ще си кажат защо държим парите за нула. Така че ще има някаква динамика. Много е трудно да се каже точно как не ще се да разчупи. Не може да се прави прогноза обаче, кога, в какъв момент. Но нека да го кажем по обратния начин. Сега е дъното. По-ниско от това няма как да стане. Може да става само по-високо. Ако ще, или ще е същото, или ще се дигат лихвите. Но по-надолу няма на къде да отиват. Господин Богданов, на финал сме на нашия разговор и като захванах лично аз темата за банки, за БНБ конкретно и действията по свиване на кредитирането с идеята това да овладее инфлацията, веднага искам на финала да обсъдим набързо, без да ви вкарвам в политически разговор, защото и финансовия настоящ министър Асен Василев отнесе сериозни критики в чисто политически план. Но финансовата политика към момента на България успешна ли е по отношение на влизането на България в еврозоната и приемане на еврото? Говоря в контекста на инфлацията. Изобщо 1 януари 2025 година можем ли директно да си кажем, че няма да е точната дата на приемане на еврото към днешна дата? Прощавайте за тавтологията. Ами сега това директно гаранции, нали, да е доста неща ни изненадаха в глобалната европейската политика. А имам предвид, че април вече, чакаме конвергентен доклад юни някъде. Да, точно така. Най-вероятно в този конвергентен доклад, отчитайки състоянието до момента, ще се окаже, че сме над критерия за инфлация, с малко, но над. Няма да сме го изпълнили. Така че няма да сме го изпълнили. От тук, нали, стои въпроса дали ще искаме извънредна оценка. Т.е. втора оценка, примерно ноември месец. Да. Който, ако тогава го изпълняваме, това да даде основание всъщност за решение, което е възможно да стане. Сигурно ли е, че изобщо биха се съгласили да ни направят втори доклад сега, в същата година? По договор за функциониране на Европейския съюз и всичко свързано с законодателство, всяка страна може по всяко време да поиска оценка. Тоест, това е гарантирано право. Питам ви, защото се спекулира и сега, по този въпрос. Сега, неформално, разбира се, някой може да каже изчакайте 2 месеца, но това е вече политика, дипломация. Но формално, по както функционира Европейския съюз и би могло. Те са, както се казва, това е процедура. Вероятно, това може би ще стане, ако имаме яснота, имаме правителство есента, има някаква яснота. Освен това, нали, вие ще поискате извънреден доклад. Хубаво, инфлацията е спаднала. Обаче, ако има политическа криза, ако сега са оставащите 2 месеца, може би тема, която вие също трябва да следите внимателно, се развиха един предизборен популизъм в парламента и се натрупат разходи допълнителни за милиарди, за да е всеки много харесван от собственици избиратели не преди изборите. Случва да се. Не се окаже, че всъщност инфлацията ще падне, обаче ще изгърмим отново с висок бюджетен дефицит, защото политиците предизборно са нагласували какви ли не неща. А ние видяхме, че всъщност в някакви моменти, буквално за дни, се решават неща за по 100, 200, 500 милиона лева, ето така с штракане на ръцете. Ако това се случи, как ще имаме очи да отидем да кажем, вие ни оценете инфлацията, ама си затворете очите, пък че си
издънихме бюджетния дефицит. Така че и това е фактор. Ние трябва да имаме стабилно финансово управление, разумно, да се държи дефицита в рамки, да има някаква предвидимост, защо ги правим нещата. Не може изведнъж някой да казва, махаме таксите, дигаме едни заплати в университетите, даваме 1 милиард на тези, на унези. Да видим дали този път ще се стърпят. Буквално с 24 часа гласувани от комисия в пленарна зала. Да, вие даже нямате време да поканите гост, анализатор, да каже дали това нещо има смисъл или няма смисъл, и то вече е гласувано в парламент. Ето, тези неща са много големия съществен риск и за еврозоната, а и генерално за финансовото здраве на бюджета. В този смисъл, ако вървим по скептичния сценарий, скептичен имам предвид негативния, без резон да се разходват едни средства от държавния бюджет, там да се вдига дефицита, инфлацията се успокоява, но дефицита расте, което също е критерий, съобразен за еврозоната, няма да е датата първи. 25. Ами да, така няма обаче, да е. Обаче всичко върви по план, в което аз сякаш съм по-скоро песимист, но все пак това е също възможен сценарий и вариант. Имаме правителство, инфлацията е малко над допустимия процент. Поискаме втори доклад, оценка. Ами, значи ние доклада хубаво ще го поискаме. Той дори да каже, че изпълняваме критериите. Всъщност той е аналитичен документ. Влизането и присъединяването в еврозоната става с решение на всички страни членки. Тоест трябва да имаме внесено предложение и 27 държави да пак е техните глави. Точно тази дата да бъде. Сега, ако представете си, става доклад, който излиза на 15 декември, какво на 17 декември съвет, може би ще има януари. Не знам, но не. Значи ние получим ли доклад, получим ли одобрение в смисъл, че всички изпълняваме всички критерии? Има ли заявена политическа воля от страна и на българското правителство, което евентуално би трябвало да се създаде вече, че то наистина върви по този път, спазва всички неща, които само си е обещало и планирало, то тогава дали ще стане 1 януари или 1 юли не е решаващо. Даже може да стане от 1 януари 26-та, но да е ясен пътя. Ако обаче имаме политическа криза, хаос, то тогава няма да се стигне изобщо до там. Да видим, да видим. И двата варианта са на масата. Както говорим често за политика, в случая говорим пак за политика, но в сферата на финансовата политика и економика на държавата покрай пътя ни в еврозоната. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Ще ви очаквам отново. Икономиста Лъчезар Богданов в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред с останалите теми.